Лице в лице сега в предизборен дебат ГЕРБ срещу ДПС, Томислав Дончев срещу Четин Казак. Здравейте. Имаме една анкета. Здравейте. Здравейте. Обаче въпросът е следния. Възможно ли е коалиция между ГЕРБ и ДПС след изборите? За наша голяма изненада на целия екип, една трета от отговорните казва да, възможно е. Само две трети казват категорично не. И то въпреки яростната кампания, които двете партии водят една срещу друга в последните месеци, да не кажа и години. А ние не водим кампания срещу никой. Кампания не водим срещу никой. ГЕРБ не прекъсва да говорят за Станишев и Доган, Станишев и Доган. Ние също не се обясняваме какво искаме, какво можем да направим, какво може да се случи. Не водим кампания срещу никой. А иначе уважавам всички хора с резюдена фантазия, но този въпрос е много странен. Признавам се, че толкова ми е изненада. А ние можем да мотивираме. Първо, защото сте двамата днес на дебат. Второ, защото и най-смелите социологически проучвания сочат, че ако вие вземете повече депутатите, няма да са от БСП, те пак няма да са достатъчни, за да направите кабинет. И просто сундираме варианта да го направите с ДПС. Не съществува такъв вариант. Възможно ли е? Всеки трябва да има политическа физиономия и човек не бива да си сменя физиономията. Категорично не с ДПС, така ли? Не знам кому хрумна подобен вариант. Крайна сметка, политиката не са аритметики на парламентарното присъствие. И все пак да напомня, че до 12 май остава доста време и тогава ще смятаме какви са резултатите. Не считам, че подобен вариант е дори интересен за обсъждане. Господин Казак обаче се посмихва. Какво означава това? Забавлявам се на опитите на и на социолози, и на всякакви форумци и така нататък да се упражняват върху всякакви възможни и невъзможни хипотези. По принцип има една максима, която казва, живота винаги е по-многообразен от нашето въображение, но все пак има някаква логика. Трябва да има някаква логика и в политиката. Трябва да има някаква последователност. ДПС беше през цялото време последователна и принципна опозиция на управлението на ГЕРБ. На еднопартийното, бих добавил еднолично управление на ГЕРБ. И затова ние и до ден днешен, и за бъдеще ще продължаваме да считаме, че този модел беше и продължава да бъде сбъркан модел, който доведе до крах, доведе до пълен провал в управлението на държавата. Кое е сбърканото на модела, господин Казак? Моделът, който ни управляваше начало с ГЕРБ, с начало с Бойко Борисов, докара държавата до пълен крах. Икономиката, социалната сфера, здравеопазване, образование, липсата на реализация на което и да е от външнополитическите приоритети, които си беше поставило това управление. Нищо не се реализира. Нито влязохме в Шенген, нито се доближихме до еврозоната, нито успяхме да направим България по-европейска. А бяха граждани за европейско развитие на България. Ярък пример за типичното предизборно говорене, много епитети, много силни епитети, без конкретика. Без конкретика, между прочим, аз искрено се забавлявам, макар че не ми основното занятие в тези дни да се забавлявам, когато слушам част от предизборните коментари, ще напомня, че през изминалите 4 години в Европа, в света, върлува една от най-тежките кризи. Всички услужливо забравят, че е имало криза или може би в някаква степен ги оправдавам, никой от тях не е усетил, че има криза. За съжаление, голяма част от българите, голяма част от предприятията усетиха кризата. Факт е, че през изминалите 3 години и половина, наред с всичко сторено, имаше много тегоби и в социалната сфера, и в реалния сектор. Но ако някой коментира срива, провала или спада, или може би още по-силни думи, само вечер да си включи новините и да види какво се случва в други държави. Считам, че първото голямо достоинство на управлението през изминалите 3 години, че съхранихме държавата. Тя не се разпадна, както някои други останали държави. И сега след когато в Европа имаме така първите добри новини, че излизаме от кризата, държавата е в отлично състояние, икономиката може да расте.
държавата в отлично състояние, цъфти и процъфтява всичко в страната. Господин Дончев, отидете това да го кажете за някои от избирателите ви. Аз си говоря непрекъснато с избирателите. Ако това се сподели от някой граждан на улица, попитайте го да е доволен от държавата, от състоянието на икономиката, от собственото си социално положение, от жизнения си стандарт. Аз съм готов веднага да ви почерпя. Да ви питам, обедняха ли хората в рамките на тези 3 години? Голяма част от хората почувстваха спад на доходите. Трябва да бъдем откровени. Тоест, обедняха, разбира се. Защо обедняха? Имаше замразяване на доходите. Това не е тайна за никого. 3 години и половина бяха замразени. Господин Казак, доходите не се определят с административни актове. Те се определят от състоянието на икономиката. Икономиката е била такава, каквато е била по време на криза. Уважаеми господин Доча, знаете много вече, някои параметри на тази икономика се определят ежегодно с закон за държавния бюджет, като например минималната работна заплата, другите параметри финансови. Така че правителството имаше инструменти, за да повиши доходите. Не го направи. Последното нещо, което направи накрая, е предизборно да повиши пенсиите. Това е, като през всичкото това време това обаче е ръста... Тройната коалиция, но това е номер на всички политици на финала на своето управление да увеличат пенсии. По време на тройната коалиция имаше непрекъснато, ежегодно актуализиране на доходите на пенсиите. По една проста причина имахте възможност да управлявате по време на златния дъжд. 13-та заплата, добавки към пенсии и така нататък. Тези неща хората си ги спомнят, господин Дончев. А от вас ще се спомнят само, че обедняха на фона на галопираща инфлация, повишаване на цените, спадане на покупателната способност, на жизнения стандарт и в крайна сметка това, което се случи в началото на годината. Не разбрах кога е галопираща инфлация. Аз то не съм изпуснал галопираща инфлация. Не знам дали знаете термина галопираща инфлация, каква инфлация означава. Добре, нека да сравним цифрите на инфлация, галопираща инфлация. Нека да сравним цените от началото на вашия мандат и сегашните цени. Специално на тока, на енергоносителите. Затова излязоха хората на улицата. Ако не сте разбрали защо излязоха хората и защо падна това правителство, значи никога няма да разберете защо хората. Да, подал. Именно. Защо подаде това? Ако имате желание следващите 15 минути, може да обсъждаме въпроса дали през миналите 3 години имало криза или не, включително на ниво конкретни параметри. Аз нямам нищо против, но може да продължим и с други въпроси. Нека да се обединим около тази теза сега. Имало ли е криза или не е имало криза? Аз твърдя, че имаше криза. Господин Казак твърди, че криза не е имало. Очевидно имаме разлика в възприятията. Криза имаше, криза продължава да има, но управлението на ГЕРБ изостри последиците от кризата, вместо да ги омекоти. По какъв начин изостри последиците от кризата? Това свръхзадължена държавата, фалира държавата. Какво направи от всички тези неща? Значи, първо изхарчихте фискалния резерв до санитарния минимум и слязохте под него. Първо. Второ. Инвеститорите избягаха, господин Дончев. Къде останаха чуждестранните инвестиции? Изгонихте хората навън в чужбина, изгонихте инвеститорите, изгонихте всичко това, което искаше нещо да направи да помогне в България да се умекотят последиците от кризата. Това е. Само ще напомня, че размера на фискалния резерв, сравнен с примерно допълнителните разходи са само за социални плащания, включително и пенсии, които надхвърлят 12 милиарда лева само за 3 години и половина. Фискалния резерв. Обвинихте накрая пенсионерите, че са иззели фискалния резерв. Никога не е имало подобно обвинение. Колкото до инвеститорите, разбира се, като част от общата конюнктура в Европа, нямаше особен инвеститорен интерес към България, но считам, че именно към момента, като финансово стабилна държава, надявам се и политически стабилна, защото никой инвеститор не иска да си вкара парите в нестабилна държава, където се говори за национализация, от тук нататък държавата да е в отлична форма, за да привлича нови инвеститори. Добре. Аз не мога да разбера нещо. Запазиха, казват ГЕРБ, запазиха макроекономическата стабилност, фискалната стабилност, удържаха това, което бяха наследили, като ръст на данъците, ниски данъци. Въобще България де-факто е данъчен рай с тия 10%. И въпреки всичко,
Няма инвестиции, няма инвестиционни интереси. А какъв е отговор на този въпрос? Защо няма инвестиции според ДПС? Явно, защото проблема не е в, нито в макроекономическата стабилност. А къде е проблема? Нито в ръста на данците. Явно, че чуждестранните инвеститори нямат доверие на това управление. Нямаха страх доверие на държавата, на нейното непоследователно поведение. В началото, когато ГЕРБ дойдоха на власт, първите стъпки, които направиха, да влязат с качулки на ДАНС, да влязат в енергоразпределителните дружества. След което обаче 3 години забравиха за това. Очевидно имало за какво. Да, след което 3 години имало за какво. Това беше нумама и какво от това е следващия въпрос и какво от това. Иначе сигурно имало защо. Това беше първият знак към чуждестранните компании, че в България нещо става лошо. Че там с качулки, с маски се разправят с новите управляващи с чуждестранните инвеститори. След което, нали, обаче нещата се така се заглъхнаха 3 години и сега хората на улицата трябваше да излязат, за да покажат, че има проблеми в този сектор. Тук интересен исторически профил се прави. Аз съм представител на ГЕРБ, може да ме огледате и да прецените колко съм страшен и колко съм в състояние да плаша, особено съм ще инвеститор. Естествено. Може би не, има хора, които може би плашат. Това спредизява ли ви, че скандалите от МВР от последните 2-3 седмици така ще нарушат кампанията ви и тя отиде вече в една посока, което трудно може да удържате с приказки за това какво ще правите. Две неща искам да ви кажа. На първо място, това е така естествена част от предизборните сензации. За съжаление, те не са свършени. Очаквате още до 12 дни? Сигурно ще има доволно още време. В крайна сметка, инструментариума на предизборната борба, за съжаление, в България включва именно експлоатация на подобни сензации. Първо. И второ, говорейки се непрекъснато с хората от моя избирателен район, дневния ред на хората няма нищо общо с тези сензации. Те не се не интересуват. Но тези хора не случва се, случва се да се случва в България незаконно или законно, дали се прекалява. Случва се да ми задават такива въпроси. Основните въпроси обаче са други. Примерно, когато говорим какъв инфраструктурен проект, кога ще се реализира, кога ще се реши водния проблем на Севлиево, кога ще се започне довеждащия път до тунела по Чипка, кога ще случат другите инвестиции в коридор номер 9. Доста по-конкретни въпроси. Няколко конкретни въпроси имам към вас. Кажете, ГЕРБ стои твърдо зад Цветан Цветанов, който беше атакуван много силно от медии, в някаква степен прокуратурата посочи вина, не буквалния смисъл на думата, но самия факт, че повдигна обвинение срещу хората от СДОТО, за които той пряко отговаря. Само ще напомня нещо, може би в тази ситуация е необходимо да се напомни. Доколкото аз знам, господин Цветанов е бил разпитан в качеството му на свидетел. Не съм забелязал, моля, ако съм пропуснал нещо да ме поправите, той да е в качеството си на обвиняем, пък още по-малко на осъден. Така че. Не, но въпросът е, че има съмнение, че МВР се е подслушвало незаконно. И то в звено, за което пряко отговаря Цветан Цветанов. Това има ли някакво значение за ГЕРБ? Твърдо стоите за Цветанов или не? Аз мисля, че позицията на господин Цветанов, както и на други представители на ГЕРБ, беше категорично ясна. Ако имало някакви слабости в оперативната, в техническата работа, отговорните лица, доколкото разбрах, става дума за служители на самото министерство, трябва да се носят отговорността. Не чух до момента някой от отговорните институции да твърди, че министър е разпореждал или организирал подслушване. Аз поне не чух. Не, такова нещо не е казано, но пък не се каза господин Сарафов, че за прокуратурата няма свещен. Така трябва да бъде. Така трябва да бъде. Аз приветствам активните активи. Въпрос свързан пак с господин Цветанов. Вие споделите ли днешно изявление на господин Цветанов, който казва, че заради лошо съдържание на доклада на Държавния департамент на Съединените щати, за това лошо съдържание съдът медиите и неправителствените организации. Не съм последил изказването на господин Цветанов, така че ме е трудно. Това го е казал, аз просто го цитирам. Не мога да коментирам нещо, което не съм чувал. Предадена информация носи риск, коментара ми да не е съвсем коректен. Защо мислите, че такъв негативен доклад получихме ние от Вашингтон в крайна сметка, ситуацията в страната? В крайна сметка, целта на въпросния доклад е да посочва там, където има слабости и където
който има основания за критики. Между прочим, това е работата на медиите и на неправителствените организации. Казва го човек, който е работил и в медия, дълго време е бил в третия сектор и е работил в неправителствени организации. Аз бих се притеснил, ако медиите, неправителствените организации, всички еднозначно, единодушно хвалят някой. Тяхната работа е да посочват критиките и между прочим от качеството на тяхната работа, колкото по-обосновано критични са, зависи това управляващите и политиците да бъдат добри. Те са добри, когато някой ги критикува. Само че господин Дончев, в случая не става въпрос нито за медии, нито за неправителствени организации, става въпрос за официалния годишен доклад на Държавния департамент на САЩ, който изразява официалната позиция не на някоя неправителствена организация или на американските медии, а на правителството на САЩ, и там констатациите са категорични. Така че и това, че информацията е събрана вследствие на сигнали и на писма и на писания в нашите медии и така нататък, по никакъв начин не отнема стойността на този доклад, като констатираш всичките тези слабости. И това е съвсем закономерно, защото наистина управлението на ГЕРБ ще се запомни с драстични нарушения на основни човешки права, с масово използване на СРС-та, които през цялото време имаше скандали. А дали бихме могли да бъдем по-конкретни, кои човешки права ограничихме? Ето аз съм представител на ГЕРБ, кое човешко право ограничих някому? Как? СРС-та, господин Дончев, се използваха под пътината, четяха се от трибуната на Народното събрание, от вътрешния министър. Нека да видим, в крайна сметка, има последния скандал. Нека да видим какво ще е последното решение. Какво друго човешко право? Какво друго човешко право? Значи, допуснаха се драстични нарушения на правото на свобода на мнение. Преследваха се алтернативните линии. Аз не съм забелязал такова нещо. Всеки, който имаше да каже нещо добро или лошо, за правителството имаше тази свобода и тази възможност. То се стигна до там, че бившият премиер Борисов заяви в парламента, че вашият лидер е поръчал убийството му. Това е много сериозно обвинение. Само това да... Държава, която огромна част от населението ползва интернет. Ползва интернет, допървим, че има ограничение свободата на словото, е несериозно. Някой да се опита да ограничи свободата на словото в официозните медии, в държава, която масово населението ползва интернет, това е съвършено несериозно. Просто няма да се получи. Това е нелепо. Господин Дончев, вие докато сте се занимавахте с взаимоотношенията ни с Европейската комисия по еврофондовете, тук се случваха много драстични сериозни неща. Не сте спирали да бъда в България. Не сте спирали, но явно не сте обърнали внимание на всичките скандали, в които... Подозира, че вие сте работили с полицейското насилие. Подпалването на атаката срещу Софийската джамия, ареста на мюсюлмански. И за това ГЕРБ е виновен. За това са виновни службите за сигурност, които са подопечни на министъра на вътрешните работи, т.е. на ГЕРБ, на изпълнителната власт, на ГЕРБ. Естествено, кой да е виновен? Аз вече взех да следва колко от тези случаи са били по време на нашето управление, колко по време на предишното управление, но няма никакво значение. Явно ролята в тази предизборна кампания е да бъдем така, как се казва, универсална попивателна за всякакви укори, за всякакви мини. Вярвате ли вие на прокуратурата с всички тези наказателни производства, включително с Станимир Флоров? Аз се надявам, че прокуратурата ще отида до край и ще разкрие цяло обективната истина, свързана с този скандал. Категоричен е записът в закона за МВР и закона за специалните разузнавателни средства. Министърът на вътрешните работи носи отговорност за законосъобразното им използване. Той няма право да казва аз не знаех или аз тук съставили неща, за които зад гърба ми. Той е бил длъжен да знае. Той е бил длъжен да контролира. Като министър на вътрешните работи. Защото когато му беше угодно, той използваше СРС-тата, дори, нали, както казах, ги четеше от трибуната на сама. Така че той е бил длъжен да знае. Той носи отговорност и тази отговорност трябва да бъде поета. Още повече, че той заяви категорично, че ще се оттегли и така нататък, ако се докаже, че има нещо верно. Ето, доказа се. Какво се доказа? Че министър на вътрешните работи е разпореждал подслушване. Това е доказано, аз не се пуснал. Да. Не, сега не извъртайте. Доказа се, има категорични данни, затова са повдигнати обвинения на четирима служители от подопечното ведомство, че е създадена такава организация, която позволява неправомерно, безконтролно използване на СРС-та.
за политически цели. Вашето по отношение на прокуратурата. Аз вече коментирах, приветствам активната позиция от страна на прокуратурата. Точно по подобен начин трябва да се действа. Когато има даден сигнал, колкото по-голяма е степента на обществен интерес, той трябва по максимално бърз начин да се проверява. И в този смисъл няма, преди малко го коментирахте, няма свещени крави. Всеки български политик е в същото време и български гражданин. Той трябва да бъде проверен, да се разбере максимално бързо, има ли данни за извършено престъпление или няма данни, да се продължава напред. Не се ли притеснявате за общественото мнение, което е повлияно от тези всичките скандали? Ние утре, между другото, да кажем на зрителите на BTV, ще представим едно такова проучване, което е на Сова Харис. И така, моята информация сочи, че доста категорична позиция са изразили тези, които са интегрирани в това. Не съм виждал въпроси до следване. Имах възможност да коментирам преди малко, че истинския дневен ред на хората е доста по-различен от това, което обичайно се коментира, включително и в медиите. И пак да кажа, по време на избори подобни сензации са част от пейзажа, за съжаление. Не много ми се иска, когато става дума за предизборна борба, това да бъде един пазар на идеите, всеки да казва каква е неговата програма, какви са неговите тези, какъв е сценария за развитие на страната и хората разумно да могат да изберат версията, която най-много ми харесва. За съжаление, в България това не се случва. Имаме една оргия на празни обещания и популизъм. Оргия, казвате, на празни обещания, но крайна сметка, нали, Библията е казано, по делата им ще ги познаете. Значи хората знаят какво сте направили до сега, хората знаят какво са направили ДПС, защото те участваха в две управления, в управлението на НДСВ, с което подкрепиха, и в тройната коалиция. Общо взето на мен, а както на повечето хора като избирател, ми приблизително ясно какво бихте направили. Не се изисква особено пророчество. Въпрос на морал, на възгледи, на емоции, да прецениш за коя сила да гостуваш. Обаче исках да ви попитам вас конкретно. Вие, след като отхвърлихте варианта да се коалирате, да помогнете на ГЕРБ за съставяне на бъдещо правителство, значи ли, че твърдо стоите зад варианта програмно правителство, за което съм чувала вашия лидер да говори, с министър-председател, аз добавям, Орешарски, когато предложиха пък бившите ви коалиционни партии. Вижте, кой ще бъде министър-председател, това ще се реши след изборите, съобразно конъюнктурата, разпределението на силите в следващия парламент. Ние, разбира се, продължаваме да стоим на нашата позиция, анонсирана от нашия председател, че България трябва да бъде изведена от тази криза. Трябва да се състави правителство програмно, което да бъде правителство на националните приоритети. На националните приоритети. Около което да се формира максимален консенсус, максимална подкрепа, широка подкрепа, за да изведе България от ужасяващата криза, в която се намира в момента. Социална, икономическа, здравеопазване и така нататък. Това е. България няма ще загуби много, ако продължаваме да тъпчем тази криза да продължи и политическа, и икономическа още дълго време. Никой няма интерес от това и хората не го желаят. Добре, ще ви попитам, кажете, бихте ли подкрепили такъв програмен, широко подкрепен кабинет, на който начало Стил Орешарски? Ние ще подкрепим програмно правителство на националните приоритети, което да изведе България. А има ли значение кой ще му бъде премиер? Разбира се, че ще има значение. Затова ви казвам, че сега за имена не може да се говори. Имената ще се говорят, когато минат изборите. Имената ще се говорят, когато минат изборите. Както казвам, господин Дончев, ние имаме ясни цели, ясни приоритети, ясна програма. За имена ще говорим след това. Такът итерации в режим нова тройна коалиция. Аз, между другото, забелязвам в Габровско и ние същи екипи ви лепят плакатите с плакатите на БСП. Това сигурно е някакъв малък знак в тази посока. Хората ми се струват еднакви. Иначе, като си говорим за програмен кабинет, звучи много мило, само че програмен кабинет има един огромен недостатък. И той е свързан с една стара болка на българската политика. Кой носи отговорността за един програмен кабинет? Ние си носим нашата отговорност. Всичко, което сме направили, за това, което не сме направили, ние носим отговорността. Имаме ясна политическа физиономия и си правим пластични операции, като някои други. Кой носи отговорността за програмен кабинет?
кой? Ще носят тези партиите, които го подкрепят. Ще подкрепят, как я носят и как я поделят. Защото, моля ви се, от времето на тройната коалиция имаме един ясен сценарий. Негативите никой не иска да ги поеме и всеки си приписва позитивите. Имаме проблем с носенето на колективната отговорност, особено кое политическа. Имаме проблем с носенето и на индивидуалната отговорност, както стана ясно, и с еднопартийната отговорност също има проблем. Нищо не признаваме. Признаваме само леки грешки кадрови и това, че не дигнахме доходите по-рано. Това е. Аз мисля, че сме първите, които изобщо признават, че сме направили. Да се сърдите. Вие взехте, взехте цялата власт. Не съм чул до сега политическа сила да някой път да е признава, че не се е справил с ефекта. Прехвърлих отговорността на спора, че не трябва да приключим. Благодаря ви за този дебат и разговор. И ще се видим утре, нали? Да, благодаря отново, че избрахте лице в лице. Да, следват новините. До утре. Thank you.